искам 96 грама от салатата на деня, 133 грама от ето тази пица и една черешка. Може ли да си разделим черешката? Нямаше как да поръчам половина. Забрави за математиката в диетите. Запомни Карбоблок минус 66. Естествено решение, което намалява усвояването на въглехидратите в тялото ти с до 66%. Продължителната употреба спомага за постигане на траен резултат. Карбоблок минус 66. Бъди във форма. Научи повече на моето здраве.com.